Колеги, долавяме ли спътников сигнал от телемоста с Лунгов? Май го доловихме. Здравей, Косио! Йоу, Краси, йоу, Беско! Пис, Лунгов, ще ни кажеш ли къде се намираш или е строго секретна тайна? А, разбира се ви кажа, вие сте мои хора. Намирам се в село Боб Марлево, Петричко. Тук от около 3 години редовно се съди канабис и нищо друго. И как се отразява това на икономиката на селото, бе, Косио? О, ами много добре, бе, Краси. Хората тук като цяло изглеждат по-щастливи от където и да било. Млякото и яйцата тук обаче са много скъпи, защото кокошките и кравите и те са изключително щастливи. Но не ми казаха с какво точно ги хранят. Но иначе Боб Марлево е едно изключително просперистиращо село. Просперистиращо. Добре, навсякъде е пълно с туристи, най-вече с холандци, защото тук до реката се е обособила вече така наречената холандска махала с червени фенери и всичко както си трябва. Всички кръчми в селото вече се казват ракия шопове и вътре се сервира ракия от канабис, бино от канабис, местния специалитет кебабчета от канабис и баница с сирене и канабис и така. Косио, да. Косио, ти опитай ги тия специалитети, брат. Не, аз не работя ял. Добре, Косио. Как ти се струва живота в селото? По-различен ли от живота в другите села, примерно? Да, Краси, по-различен от позицията на човек, обиколил много села. Мога да кажа, че тук животът и традициите са малко по-различни от другите села. Например, на празниците бабите тук танцуват хора, но не на народна музика, а на парчета на доктор Дре. Между другото, на местното GP тук викат така, доктор Дре, съкратено от доктор Дренски. Ей, Лунге, страхотно си прекарваш. Ти кажи, има ли нещо необичайно друго в селото? И сутри, когато се разхождах по улицата, забелязах, че Боб Марленци, кореняци, не се поздравяват с какси, а с лаза. И отвръщат с всичко кос. Впечатление ми направи името на местното читалище, кръстили се го на Snoop Dogg. А библиотеката, като влезеш книгите, са само с корици, като ги отвориш, няма живо лище хартия вътре, не знам. Що така? И нямам представа. Добре, Косио, ти козиш ли? Аз не съм от вас. А косиш ли поне? Е, косе. Да, благодаря ти за това включване, Лунге! Ще ви донеса подаръци. Не, мерси. Още ни е рано да влизаме в затвора. Айде, Косио, довиждане и Snoop Dogg да те пази. Довиждане! Довиждане, Косио! Ей, спокойно, Краси, дори да влезем в затвора. Дори да влезем в затвора, все някой ще ни помилва, гледай какви сме мили, симпатични и хубави с едни очилца.